изведнъж се появява и Бъмстед, То не е изведнъж. Той си изминали на неговия път. Но след като спечели мистер Олимпия веднъж за прикласиците, така се наложи като модел, като поведение. Много а, силни такива YouTube канали си направи. И това го превърна в един такъв маркетингов продукт, който а, носи приходи на Олимпия. И затова той е на върха. Той прави една... Деца казва и той, цяла епоха ще се направи негова. Пет пъти мистер Олимпия. Само от него зависи дали ще стане 6, 7 или 8 пъти. Защото няма кой да се доближи близко бъдеще до него. Колкото и да са добри като структура, като физика, просто им липсва тая енергия, която излъчват. Аз съм го гледал на живо. Трябва да ти кажа, че такова нещо не бях преживявал. Цялата зала се взриви. Всички викат, хлопат. Тресеш се залата той като излезе на сцената и на всяка една поза публиката почва да вика, но така в екстаз уникално, уникално изживяване. Трябва да си там да го изпиташ нали. Трябва някой такъв а, човек като него да се появи, че да, да бъде навърха, да обърне нещата. Добър нещата, да.